Чудите се какво да сготвите? Направете си качамак с наденица и карамелизиран лук. Търсите идеи за вкусна и оригинална вечеря. Опитайте нашата рецепта за качамак с наденица и карамелизиран лук. С тази рецепта ще вечеряте като в ресторант и ще впечатлите цялото семейство. Комбинацията от пухкав качамак, аромата на наденица и сладък карамелизиран лук създава неповторим вкус, който ще ви накара да поискате още и още. Аз съм Юлиан и съм шеф от 2012 година. Работил съм в 5-звездни ресторанти, Мишелин-звездни кухни в Холандия, Америка и Лондон. Стартирам една поредица, в която ще ви показвам лесни и интересни рецепти от ресторанти, в които съм работил, които да разнообразят менюто ви вкъщи. Ще се радвам да приготвим тази рецепта заедно и ми позволите да ви споделя кулинарния си опит. И така, сега ще започнем с приготвянето на две от нещата, които ни трябват за тази рецепта. Тук съм нарязал лук на полумесеци, на сравнително тънко. Това ще ни бъде за карамелизирания лук. И ще направим и доматен сос. Тук вече в тенджерата за карамелизирания лук съм пуснал масло. Сега ще сипа и олио. Горе-долу равни количества. Тук ще пусна за доматения сос олио също. И стартирам котлона и двата, за да загреят едновременно. За доматения сос съм си нарязал на свитно лук. Ако желаете, може и чесън да добавите, аз лично няма да добавя. Ще бъде по-прост. И тук имам 700 мл. Това е домашно производство домат, но ако нямате, ще е хубаво да ползвате. Не ще е хубаво, ами ще трябва да ползвате от магазина. След като маслото се разтопи и мазнината загря, добавяме лука за карамелизирания лук на полумесеци. Тук имам някъде около 2 супени лъжици пълни към 20-25 грама захар. Ще сложа прилично количество сол. И разбъркваме. Сега искам да намалим котлона на средно силен за около 1-2 минути, тъй като в момента не искаме да форсираме лука да се готви много бързо, за да не изгори, а ще го готвим всъщност доста бавно, около 1 час ще го готвим този лук, за да стане наистина хубав, мек, карамелизиран, приятен, като компот ще стане, не като компот, ами като мармалад. Така че готвим бавно. Тук ако сме загрели, пускаме и и тук ще намалим веднага малко сол и разбъркваме. Как ни изглежда този лук? Намалили сме котлона. Сега ще го покрием с една хартия, ще ви покажа как. И това е лука за доматения сос. Лукът вече ми се готви 2-3 минути. Помекна и сега следва да добавим доматите. Тук също ще добавим една супена лъжица пълна с захар и малко сол. Разбъркваме и оставяме да заври и ще готвим на средно силен котлон. Ето ще ви покажа. Моите домати са леко по-водни, затова ще се наложи малко повече да ги сготвим, но няма проблем. И това ми е лука, който завря. И сега ще ви покажа как, не знам дали се вижда, но отстрани леко започна да ври. Той сега ще пусне вода, тъй като му добавихме сол.
и ще започне да се готви в тази вода и да се карамелизира. За да го покриете, ви трябва така наречения на професионален език картуш. Това е един капак от хартия за печене. Колкото сложно звучи картуш, толкова и пък е лесно. Ей така трябва да си го прегънете. После си правите като фунийка. И с помощта на ножица слагате в центъра острото, горе-долу в центъра на тенджерата, преценявате докъде идва тенджерата и режете, като оставяте около 1 см. Накрая тук също отрязвате да се получи дупка и ето това нещо се нарича картуш. По този начин се прави. Намачквате. Преди да поставим картуша, ще разбъркаме. И сега ще намалим котлона на на моята индукция ще го направя на 5. На слаб огън. Ето така. Разгъвам и слагам. И хубаво покривате отгоре. Вместо капак, това е нещо, което се прави в професионалните кухни. Тук доматите ми вече врат. Ето така изглежда. Плътно отгоре покрито. Има си дупка откъде да диша. И така оставяме да готвим. На всеки 20 минути ще разбъркваме. Ето го тук доматения сос. Вече 20 минути се готви. И аз ще го спра вече него. Достатъчно гъст е. Приятен. Аз ще ви покажа тук как изглежда. Внимавайте да не се изгорите, когато вадите картуша. Ето така ми изглежда лука. Вече започва да омеква доста добре. Както виждате. Но това са 20 минути. Аз ще го оставя още някъде около поне 10 на минути на тази температура, покрит с картуша, преди да го отхупя и да го усиля малко, за да почне да се карамелизира. И така, ето ни вече след още 10 минути. Може да забележите, не знам дали се вижда добре, но леко се променя ето тук отстрани цвета и смеща ще започне да се карамелизира. Лука ще започне да се карамелизира. Сега ще го оставим без вече доста омекна, без картуш, вече доста омекна лука и ще го оставим така на 5 и ще разбъркваме на всеки 10 минути отново, докато се карамелизира лука. И така, ето ни открити, готвихме известно време. Сега, вижда се как леко се променя цвета, но аз лично предпочитам малко да увелича котлона, за да започне да се редуцира течността малко по-бързо и да се получи карамелизиран лук. И така, на всеки 10 минути пак, докато се карамелизира лука, продължаваме да бъркаме, постоянно проверяваме да не загори отдолу и ще ви го покажа накрая. И така, докато си карамелизирам лука, доматният сос ми е готов. Тук съм си подготвил тиган с мазнинка. Ще си направя едни наденички. Няма да ви обяснявам много как се правят. Ясно е, запечатвате ги от всички страни. На 80% готови. След това ще ги пусна в... това ще ви го покажа вече. Ще ги пусна в доматения сос и ще ги поготвя още 5 минути в доматения сос. И се надявам до тогава, това би трябвало да отнеме около 10 минути, да ми е готов карамелизирания лук. Правим полентата.
качамака и сервираме. Ето ги наденичките. Аз си ги покривам с една мрежичка да не ми пръска. Готвите от всяка страна 4-5 минути и ще ви покажа след това в доматения сос. И така искам да ви покажа как изглежда лука. Виждате как мазнината се е отделила от самия лук. Това му е чара всъщност. Може да продължите да го готвите и ще стане още по-тъмен, но аз не искам да прекалявам и ще го оставя така. Реално той се карамелизира в мазнината, която се отдели след някъде 30 минута, когато увеличите котлона и махнете картуша. По този начин ще ви стане приятен, сготвен, уникално вкусен лук. Така се прави в ресторантите и може да го използвате като добавка към всяко едно ястие. Тук през това време изпържих наденичките, както виждате. Казах ви 80% готовност. Проверих ги. Сложил съм ги тук. Сега ще ги оставя да заврат. Потопявате ги хубаво. Ще оставя доматния сос да заври. И ще ги готвя около 10 на минутки. Просто така да попиете доматния сос. И сме готови. Взимате си една малка сирола или малка тенджерка. Пускаме около 50 грама масло имаме. 300 мл мляко. Добавяме и 300 мл вода. 1:1 вода и мляко. Някои рецепти ползват само вода. Може да ползвате само едно от двете, няма проблем. Пускаме котлона и сега ще загреем сместа. А също така ще добавим ние и мащерка или розмарин, ако имате, е страхотна добавка към качамака. Ако не, може да пропуснете. И така, маслото се разтопи в млякото и водата. Сега ще започнем да добавяме... Сместа не ври в момента, това е много важно да го кажа. И сега ще започнем да добавяме по-малко, докато разбъркваме качамака. Ето по този начин. Така че да не се образуват бучки. Готово. И сега трябва единствено и само да бъркаме, докато качамака се сготви и се сгъсти. Качамака всъщност е царевичен гриз. И така след около 5 минути готвене, качамака ми вече е мекичък, приятен. Спирам котлона. Това, което ви съветвам преди да го сервирате, оставете го е така да почине за около 3-4 минути. Леко да дръпне. Виждате го как изглежда. Нито е воден, нито е гъст. Той сега ще дръпне малко и ще стане леко по-гъст. И ще го сервираме. Сега ще ви покажа към вече приготвения качамак. Аз ще настържа чедър, който имам. Може да ползвате кашкавал, сирене, да поръчвам някакво такова тип кашкавал, за да може да направи малко, да стегне на конци, да стане качамака. Има може пък и сирене, ако имате сирене, що пък не. Е така малко само. И това ще го разбъркаме. И качамака ни е готов за сервиране. И ето, че дойде време да сервираме с една шпатулка. Качамак. Аз предпочитам в дълбока чиния. И ако искате, може да ползвате плоска. Ще вземем от наденичките, които е време да спра. Те се готвиха от 10 минутки вече. 2 наденички. Ето така. И сложим от този невероятен карамелизиран лук между тях. Ето така. Гарантирам ви, че колкото повече направите, толкова по-вкусен. И няма да съжалявате. Така че направете повече, може във фризера да го сложите. И отгоре
Аз ще залея с доматеното сосче. Ето така. И това е. Супер вкусна, много готина рецепта. Все сте в ресторант и е наистина лесна за приготвяне, прекрасна вечеря. И това, което също ви съветвам отгоре да направите, дали пармезан, дали чедър, какво сте сложили в чамака, е така отгоре. То ще се разтопи леко и това ни е супер вечерята. За мен беше удоволствие да ви споделя тази уникална рецепта и да споделя големия си опит с вас отново. Това е всичко за това видео. За мен беше удоволствие да ви видя отново в канала. Както винаги искам да ви напомня, че е наистина полезно за всеки малък канал, когато харесвате, споделяте, коментирате и се абонирате с камбанката. Благодаря ви, че ни гледате отново и сега може да се отправите към някое друго полезно видео в нашия канал. Чао!